Може би още дълго време ще си правя така равносметката и изобщо разбора за този матч. Но така, мисля, че първото усещане е най-истинско във всяко едно нещо. Така че мога да кажа, че сгреших. Може би не бях на необходимото ниво в защитен план. Но да ви кажа, че изобщо не можах да покажа това, което бяхме тренирали и за това, което бях подготвен. Не можах да го покажа, защото, разбира се, игра срещу един супер боксьор. В смисъл, световен шампион, той е най-добрият в категорията. Фактически. Не можах да покажа всичко, което мога. Бях натрениран наистина много. Искам да ви кажа, че на него също му беше доста тежко, защото той не можеше да пласира качествено ударите си също. Аз съм доста неудобен противник. Бях доста натрениран, което казах вече. Значи, основната ми грешка беше, че пропуснах това ляво круше. И то не един път. Може би това е така от доста дълги години. Това ми е така пробойната. В същото време от негова страна той наистина го бие перфектно. Безупречно го бие лявото круше. Това му е специалитет. Аз бях наясно, че моят тим, бяхме наясно, че той не атакува с много удари, не използва много комбинации, различни удари, не е разнообразен. Той има три комбинации. Ляв-прав, лев-десен и ляво-круше. Това са му на него силните удари. И той това ползва, това прави и това му носи успех. Не му е необходимо нищо повече. Но пък ги прави перфектно. Може би моята лява ръка, предна ръка, в смисъл правите удари с предната ръка, са ми по-добри от неговите, което доказахме и в първи рунд, така като го разклатих леко. Но моят основен пропуск беше защитата от лявото круше. Другата защита, клинчове, абсолютно всичко го бяхме оттренирали. Чувствах се много уверен, даже прекалено спокоен. Много концентриран се чувствах. Винаги преди матч влизам така в залата. Това ми е просто като навик. Влизам преди матч в залата да нюхам, да усета, да огледам, да видя там къде ще се боксираме. И така тогава, когато влезнах в залата, видях, нали, вече колко много българи има и тогава се изненадах. Защото когато излизах вече за матча, наистина бяха много, но това го виждах вече след всичко, което се случи на телевизията. Когато излизах, бях толкова концентриран, че не можех да видя и да чуя изобщо българите. Но въпреки всичко, доста така се натъртваше българската емоционална публика, което още един път им благодаря. Така, по втория въпрос. Значи, уважението, аз много пъти съм казвал и така с приятели си говориме, че за мен уважението е изключително важно. И смея да кажа, че на българския народ са два са основните проблема, които ги нямаме. Два са проблемите. Едното е уважението. Това да уважаваме другите, да уважаваме труда на другите, да уважаваме успехите, да уважаваме родителите си, да уважаваме колегите си, да уважаваме всички около нас. Това е един от проблемите на България. Не само, нали, в случая, може би, за вас е проблем. Другия проблем е, че просто българите нямат вяра. Но това са други теми. Аз лично мога да кажа, че няма как човек да заслужи уважението ми, при условие, че играе толкова мръсни номера. Всички от вас може да си го уважават. Той е световен шампион. Заслужил си е, наистина е добър, признавам го. Аз му честитих и му честитя още един път. Защото аз не бях никак лесно препятствие. И той много добре го знае. Видяхте и радостта му след матча на целия им тим.
не бях лесна задача, с която той се справи. Докъде е късмет, докъде е моя грешка, но то го има. Във всеки един спорт има шанс. Шансът обаче е на страната на по-добрия, нали така? Значи, приемаме, че аз допуснах тази грешка и си е моя грешката. Това си е факт. Но никой не може да ме накара мен да уважавам даден човек, при условие, че съм видял всичките мръсни игри и съм наясно. Притискаха ни постоянно. Имаше 1000 мръсни номера, което още един път казвам, мен не ме оправдава. Аз и преди матча, като коментирахме с брат ми, с моя отбор, с треньори, всичките тези мръсни номера долни, които искаха да ни притиснат и да ни потиснат, през цялото време, нали, не съм обръщал кой знае какво внимание, за да мога да се концентрирам върху матча. И през цялото време и на тях им казвах, на моите приятели и щаба ми, им казвах, че въпреки всичко, в един момент всичко ще се реши на ринга и мръсните номера няма да са от значение. Но са от значение за уважението ми към него. Така че лично аз, всеки един от вас, всички хора по света могат да си го уважават и с правото, но лично аз съм засегнат така лично и лично мой избор е кой да уважавам и кой не. Който е заслужил уважението ми, го уважавам. Уважавам супер, абсолютно супер нормални хора. Мога да уважавам и някои, и съм го правил, дори и някой, който спи на улица дори, съм го уважил да отида да му стисна ръката, да го изправя или нещо от сорта. Но хора, които са играли мръсно и долно, няма как да уважавам. Никола. Наистина ли толкова тежък беше удара на Кличко? Как се понася такъв удар? И втория въпрос... Значи, това пак е хубава тема, защото никога през живота си аз не бях нокаутирван. И така много пъти съм се чудил, нали? Какво е? Винаги съм, аз съм човека, който е нокаутирал хората, противниците си. Но... Аз си мислих, че имам така, че съм малко дебелоглав, нали, твърдоглав и държа на удари, защото съм понасял наистина много тежки удари в кариерата си. Много пъти даже съм бил в нокдаун и винаги съм казал, нали, на вас съм ви казал, че бокс е обратното на футбола. Когато те боли, когато си в несвяз, ти се усмихваш и гледаш да не показваш. И много пъти съм бил по този начин. Много наистина тежки удари съм понасал, изтърпвал ми е, може би, главата, изтърпвали са ми краката, улюлявал съм се, както мога да го прелича с пиянството, нали? Когато човек е пиян, всичко му се върти, така ми се е случило много пъти, но никога не съм бил нокаутирван. Смея да кажа, че самите удари бяха резки и точни, не бяха тежки, понасал съм много по-тежки удари, но бяха резки и точни, което, нали, в случая е най-важното. Това е нещо, което поваля човек. Но, както виждате, се изправих веднага, възстановявах се точно за секунди. Значи все пак държа на бой, да? Втория ми въпрос, убедиха ли те всички тези критики, които започнаха типично по-български веднага след загубата? И към Тервел, ако може да разкаже как самия той е преживял целия мъч. Значи, нормално, ние си го имаме този негативизъм. Хората около мене се чудат и казват, абе, виж тук какво казва, то какво казва. Казвам, значи научете се да го приемате това. Жалко е, за съжаление е така. За съжаление е така. Ние сме като народ и като народопсихология сме малко чуждопоклонници. Веднага, нали, да възвеличаваме другите, чуждото. Жалко е, но мисля, че това с времето ще го преодолеем. Дано ние да сме живи, когато го преодолеем.